Днес съм в 32-ро средно училище с изучаване на чужди езици, Свети Климент Охридски, район Възраждане. Представям изградената нова спортна площадка в двора на училището. Площадката е изградена изцяло върху специализирана спортна настилка. Тя включва едно комбинирано спортно игрище за футбол и баскетбол, едно игрище за волейбол. Изградихме и пътеки за скок на дължина и бягане. Изградихме и зона за игра на тенисна маса. Над 2000 ученици на 32-ро училище ще могат да спортуват на тази площадка от началото на учебната година. На 15 септември спортната площадка ще бъде официално открита. Тази съвременна спортна площадка осигурява добри условия за спорт в училището и провеждането на качествен и ефективен учебен процес. А учениците ще имат избор и възможност да открият своя спорт, да изградят навици за здравословен и активен начин на живот. Заедно с 32-ро училище кандидатствахме по програмата Изграждане и основен ремонт на спортни площадки в държавните и общинските училища, финансирана от Министерство на образованието и науката. Благодаря на доктор Нели Костова, директор на 32-ро средно училище, и на нейния екип за съвместното ни сътрудничество за подобряване на училищната инфраструктура и създаване на по-качествени условия за образование.